Доброе утро. I should probably switch to English. So thank you everyone for coming. My name is Vladimir Nalchev, Senior Manager at EPAM Systems. And together with the Tech Talks team, it's our pleasure to welcome you today to this event dedicated to the future of Java. Now, I've personally witnessed the amount of time and effort our Java community invested in preparing the talks for today. And I saw how carefully they selected the different topics you'll see. So I'm sure it's going to be interesting. I hope you're going to enjoy it. Before we start, I'd just like to share something else that we're currently preparing and very excited about. So you're probably the first to hear about it. With EPAM and with the support of Burgas Municipality, this year we're going to organize probably the first real in Bulgaria beach hackathon. It will be really on the beach site, on the sand, full 24-hour event. We'll announce more details in the next month or so, so stay tuned with us on EPAM and Tech Talks, LinkedIn and Facebook pages. But it will be on the beach, under the open sky. We of course have all the needed facilities, the catering, plenty of different surprises, great prize for the winners, so stay tuned for that. Everyone here today is obviously invited. I'll be happy to see you. And if any of you is interested to put together a team and come and take the challenge for the hackathon, just let us know, let our team know about that. We'll get sure you get a place in that. Okay, so now back to the topics for the day. Let me introduce the first speaker for the day. This is Deyan, lead software engineer at EPAM Systems. And he's gonna open the door to the future of Java with his talk about microservices and Kubernetes. Здравейте. Днес ще си говорим. Бавно се случвам, извинявайте. Днес ще си говорим за Spring Microservices с Kubernetes. Преди да започна, искам да малко да съм наясно с аудиторията, с скила, за да знаем колко надълбоко да отидем в майкросервисите, също така колко надълбоко да отидем в Spring, Spring Boot и Kubernetes. Колко от вас имат представа какво е Spring, Spring Boot? Добре, повечето. Май трябва да дам обратния въпрос за тази. Добре, за Kubernetes ще питам тогава. Колко от вас не знаят какво е Kubernetes и не са работили? Добре, по-голямата част, мисля, че от залата. Значи ще минем по-набързо Spring Boot и после си говорим за Kubernetes тогава. Предполагам, това е идеята на всички. И така, сега нашата цел за днес е да направим lightweight microservices с Spring Boot, като основното е да ви демонстрирам как бързо може да се тъпнете микросервиси, как бързо и лесно може да ги деплойдвате, нали, независимо на Kubernetes и как ще се комуникират помежду си. За днешния топик съм подготвил синхронна комуникация, използвайки HTTP REST колове. Но също така може да си поговорим за асинхронната, която може да се случва в Kubernetes, като някакви ивентинги, Kafka и всичко, което ви интересува. Относно lightweight microservices съм избрал Spring Boot. Естествено, Kubernetes е платформа, която позволява деплойване на всякакъв тип майкросервиси, както на Java, така и на различни езици, но днес ивентът е за Future of Java, затова ще си говорим за бъдещето на Java и по-специално използването на Spring Boot като един от най-популярните фреймворци. При да продължим, тук съм ви показал, мале колко размацвам се ви гледа, изглежда. Преди да продължим, съм ви представил една картинка, която не съм измислял аз. Това е на едни от най-известните хора, които са описали какво са майкросервисите. Предполагам, повечето от вас се е виждали. Идеята е да се съпоставят монолитното приложение отляво. Виждате монолитно приложение, как се скелва монолитно приложение и как се скелва майкросервис архитектура, приложение създадено от майкросервиси.
Та какво е всичко, всъщност microservice? Как това, за което всички говорят, навсякъде го чуваме, което на места се сравнява също така и с SOA, Service Oriented Architecture, но всъщност за мен лично и поне от това, което тези хора също представят, microservice са просто една част от Service Oriented Architecture-та и основното е, че идеята на microservice-та е да представят един application, един продукт, като suite от по-малки, от малки сервиси, които са абсолютно independent, т.е. абсолютно независими, могат да се деплойват сами и могат да се деплойват сами, да се управляват сами и не е нужно да се деплойва някой от сервисите първо или някой от майкосервисите да се деплои преди друго, няма никакво значение. Като основното е, че какви преимущества дава. Една от най-големите преимущества е, както се вижда на картинката, при монолитното приложение, за да можеш да скелвате, ви е необходимо да скелвате целият сървър, да го мултиплицирате. Докато при майкросервисите, ето виждате, тук са абсолютно еднакви формичките, докато в дясно при майкросервисите, вие сами си избирате в зависимост от трафика, натоварването, кои майкросервиси да скелнете, както виждате, това с оранжевото, което не знам каква форма е, се е скелнало много пъти. Очевидно е необходимо да има по-добър респонс тайм и по-голям нетворкинг, по-голям трафик вероятно се употребява там. И най-важното за майкросервисите е, че те имат лесен начин за комуникация помежду си. Това също е много важно. В повечето случаи това е REST комуникация, но сега в последно време са популярни също и асинхронните комуникации, както споменахме, Kafka, например, RabbitMQ и всякакви други варианти. Общо взето това е за теорията за майкросервисите. Някакви въпроси? Разбрахте ли нещо или нищо не разбрахте? Добре, супер. Да продължаваме тогава с по-интересната част, която всъщност е вече Spring Boot, където ще ви представя двата майкосервиса, които съм подготвил за това демо. Те са популярните Foo и Bar майкосервиси. Всички са ги виждали навсякъде. След малко ще ги демонстрираме. Та всъщност да започнем какво е Spring Boot. Първо, Spring е един от най-популярните фреймворци, писан на Java. Има абсолютно всякакви вариации, като неща, които имплементира повече от популярните дизайн патърни. В случая ще използваме Spring Boot, защото това е най-близкият вариант на Spring до създаване на lightweight microservices, където идеята на Spring Boot е да е, както виждате, standalone сервис. Основната му идея е да се съсредоточите върху конвенциите, да не се губите време да конфигурирате неща. Естествено, това си идва и на цена, не може толкова прецизно да направите някакви неща, както ви се иска и както бихте ги направили на по-лоу левел на Java-та. Но тук идеята е възможно най-бързо да започнете и да представите някакво демо на вашите клиенти или на който изберете. Също така се работи с embedded нети. Има възможност за embedded нети. Tomcat, Jetty също. Сложил съм нети първо, защото от последната версия вече Spring Boot е reactive ready и използва като дефолтен application server нети. И едно от хубавите неща, които дава е Spring Initializer, който е работил с Spring Boot. Винаги знае, че проектите се започват от него. Избира се кои неща от Spring Boot библиотеките си искате да използвате. Ако ще имате, например, конекция към базата, ще ви трябва, ако е релационна база, ще ви трябва Spring Data, също и за NoSQL. Ако ви трябва да е сервис, ще ви трябва Web или WebWorks. Т.е. ако искате да ги има Net и Tomcat, може дори без тях. И различни други варианти. Сега на следващата страничка съм ви извадил Spring Initializer какво представлява. Общо взето това е един сайт, на който се дава по какъв начин искате да се генерира проекта.
може да избирате между Maven и Gradle и да избирате Spring Boot версията. Също, освен Java, вече се поддържа и Kotlin. Може да изберете и Kotlin като език. Има и отстрани са dependency-та, които може да изберете. Свързани са с Web, Security, JPA, Actuator. Но няма да говоря дълго в детайли, защото няма да ни стигне тази лекция. Сега ще продължим към първата част от демото, която е представянето на Spring Boot Application-а. Виждате ли ми екрана? Да, идеално. Тези неща не трябваше да съм ги отворил. Тези не знам как да ги угасим. Чайте, ще отворя няколко. Виждате ли, аз съм го увеличил до... Аз си мислех, че това ще се вижда по-добре. Виждалите ли или... Може би да. Добре, ще оставим така. Така. Сега в момента сме използвали Spring Boot Initializer, за да си създадем нашия Full Microservice. Нашия Full Microservice включва, аз съм избрал Gradle, просто така съм си избрал, няма причина. Нашия Full Microservice включва на готово този Gradle проект, който виждате. Вътре са добавени всички dependency-та, също така и всички неща необходими за Spring да резолвни приложението. Използвам само WebFlux, което е най-новата в библиотека и е съпортната само 2.0 версия, която е Reactive библиотеката. Но примера не включва Reactive, защото би станало още по-дълго обяснението. Нали? И другото, което сме използвали, единственото нещо, което сме използвали от Spring Cloud, общо взето Spring Boot се фокусира върху Microservice вътре, да ви помогне да правите конфигурациите по-лесно, да ви помогне да имате готов сервис, да ви помогне всичко, което се случва вътре в Microservice. Докато Spring Cloud, това е проект, като най-големия контрибутор там е Netflix. Spring Cloud е проекта, съвкупността от проекти, което ви помага да правите комуникации между Microservice-ите. Тоест, някаква част от Spring Cloud дори е конкуренция и покрива части от Kubernetes. Но в случая ще използваме Spring Cloud Fane, като Fane е библиотека, която дава възможност майкросервисите имплементира цялата логика на REST Client API и ви дава възможност лесно да се комуникирате с друг Spring Boot Application. Или с друг REST Application, но там би било малко по сложно. Общо взето това е единственото, което съм се добавил аз е Lombok. Това е библиотека, която съкратещава писането на Bullet Code, която не е най-добрата и препоръчителна. Естествено, ако искате да пишете по-кратко, бихте минали на Kotlin. Нали? И общо взето това е от dependency-тата. Да минем към структурата на проекта. Структурата на проекта е възможно най-симпъл, където имате един клиент, което е Fane клиента, което всъщност ще вика нашия бар сервис. Нашия бар сервис, както виждате, няма никакви други конфигурации, освен да си знае URL-а. Не са необходими никакви други документи. И разбира се модела на бара, на бар сервиса. Нашия бар клиент ще взима всички барове. Случая. И това е единственото необходимо, за да можете да направите REST Client Call към другия сервис. Естествено, в application няма лъд, трябва да сте си покажали това URL. Модела е много прост. Имаме само ID и name. Тук съм използвал Lombok-а,
Възмем да дето стринки дата. Това не е интересно. И след това имаме full контролера, който също е get. Също е get. И той взима get by ID, дадено full. Но full модела, от своя страна, е необходимо да знае всички барове в случая. Много straightforward solution, simple. Този solution е synchronous, защото чакаме да се вземат баровете. Както виждате, на първата стъпка вземаме баровете. Правим HTTP call към другия сервис. След това си създаваме нашия full object. Правим simple logging. Логинга и логването също идва от само себе си чрез Spring Boot Starter, т.е. не е необходимо да правите никакви допълнителни неща, ако не ви трябват. И връщате обекта. Това е целият full сервис. Някакви въпроси към него? Логера си идва on the fly от настройките на Spring Boot Starter. Откъде взимам самия property log? Това е заради анотацията на Lombok, SL4J. А самите конфигурации за логването идват от Spring Boot Application. Това е за Application-а. За full, сега ще отидем към bar. Бар приложението. Няма да ви отварям отново Gradle, защото то е подобен. Единственото, което липсва е фейна. Единственото, което липсва, както виждате, е фейн библиотеката, защото тя не е нужна за този сервис. Той не комуникира с други сервиси. Той си е самостоятелен. При него взимаме всички барове, както виждате. И връщаме всички барове, които всъщност са рандом листове. Така, по това са друго интересно. Тук няма. Това са двата микросервиса, за да ви покажа как работи Kubernetes и как се деплойва Kubernetes. Беше необходимо да създадем тези двата примера, да ги разбирате и да видите как те ще се комуникират лесно в Kubernetes environment-а. Се върнем към презентацията. С малко пак ще отим на кода. Сега, когато вече сме се направили двата микросервиса, ще покажа как се билдват. Те се билдват до jar файлове, които са executable jar. И единственото необходимо е да извикате java-jar, за да с jar библиотеката, за да тръгне. Но Kubernetes-а работи с контейнери. Тоест на нас не трябва нашия Spring Boot Application да му направим контейнер. За целта ще използваме Docker. И за целта трябва да докерайзнем майкросервисите, което не е нищо сложно. Всъщност е само 3 реда са необходими, за да докерайзнеш Application. За да докерайзнеш един Application, единственото, което ти е необходимо, ти е Docker файл. Нищо повече. И чрез този Docker файл, описваш какви неща са необходими да се добавят в имиджа, за да можеш да се билдне, да се създаде имиджа и по какъв начин да се пусне, каква да е стартиращата му поинт. И точно това сме направили в нашите примери. Това е нашия пример, както ви обещах, 3 реда. Основното е from е задължително, откъде да вземе кой имидж да използваме за базов. Всъщност, колко хора имат представа от Docker и повечето. Като цяло, тази лекция няма да покрие в детайли какво е Docker, защото бихме се отклонили много от тематиката, която е Kubernetes, но всички докери започват от някакъв базов имидж, като за целта сме избрали, естествено, имидж, който съдържа Java, защото това не е необходимо, за да пуснем нашето приложение. Единственото, което не е необходимо, Gradle се идва от Gradle W, което се идва при създаването на проекта.
Това е един скрипт, който си изтегля необходимия gradle версия и можете вече да използвате clean, build и всякакви команди. Единственото, което е необходимо, да добавите вашия jar, който се намира в build. Ако съм го билднал, трябва да е тук. Lips, ето го нашия jar. Единственото, което е необходимо, да добавите вашия jar в Docker имиджа и да му кажете entry point, т.е. началната точка при стартиране на сервиса, какво да се извика. Това е абсолютно минимума, който е необходим, за да пуснете Spring Boot Application. И сега мога да ви демонстрирам всъщност, че нашето приложение се билдва. Значи единствените команди, не знам дали виждате това. Тук също съм, отдолу съм опитал да го големеня, но вижда ли се? Лошо. Може би да го дигна по-нагоре. Да го големеня още ли или как? Така. Тук единственото, което ще направим е нашия Spring Application да покажем, че се билдва до този jar. Докато се билдва, има един тест, който е дефолтен. Не съм писал юнит тестове. След това ще използвам командата от тук, за да не билд командата е това. Когато не сте задали къде се намира Docker файла, той се го търси в съответния път. Това е билд командата на Docker. Както казах, тя използва единствено Docker файла, само това е интересува, никакви други неща не са необходими. Естествено да си имате инсталиран Docker при това. И тирета са тагове в докера, като в момента съм избрал тези тагове, не случайно, защото в Docker Hub репозиторито имам такъв акаунт, който ще пушна по-късно към него. И сега се създаваме имиджите. И нещо фелно, естествено. Няма да погледнем. Това. Цирета. Не. Това може да се добавят колкото си искаме тагове, но според мен... Да, точно така. Просто не съм извикал скрипта и я нямам версията. Благодаря много. За да може да билдим тази съответна версия. Няма го този аргумент. Така, това е за да извикаме, за да билднем докера. И като дадете Docker Images, ще видите най-отгоре. Бая Images съм правил. Да, разбира се. Ще видите двата тага, които се създадахме, които са еднакви. И това е за... Това са необходимия ни knowledge за сега. След малко ще пушнем и към нашото репо. Ако стане. Продължим с презентацията. Така, вече си имаме нашия... Имаме си нашите два full и bar сервиси. Те се билдват, правят се на Docker имиджи. Сега вече искаме да ги управляваме лесно, да можем да ги скелваме, да ги деплойваме лесно, independently, независими.
За целта ще използваме Kubernetes. Както казах, Kubernetes е в някои части се допира с Spring Cloud, така че повече неща бихте ги постигнали с Spring Cloud. Защо избрах Kubernetes за тая лекция? Защото Kubernetes дава възможност да не ви ограничава в това какво да използвате. Spring Cloud е тясно ограничено с Java, дори в някой случай е толкова тясно ограничено, че трябва да използвате и Spring. Докато Kubernetes, на него може да се деплойвате и Node.js, може да се деплойвате и Python и каквото си прецените. Няма никакви такива ограничения. Също така, повечето от нещата в Spring Cloud е необходимо да се работят от Java девелопери, като имам предвид, че не идва толкова native и on the fly нещата, както идват при Kubernetes. При Kubernetes просто си създавате кластър, което локално е много лесно. Трябва единствено да инсталирате мини-куб. Естествено, ако отидете в по-сложен data център, нали, би било доста по-сложно, ще трябва някакъв DevOps skills. Та основното, какво е Kubernetes? Kubernetes позволява възможност за деплойване и за скелване, както говорихме. Дава също възможност, основното, което дава, е възможност да се управляват containerized applications. Най-важното тук е, че той не ги предоставя тези containerized applications. Той използва на готово тях, както използва Docker. Docker е точно това. Има алтернативи. Всички говорят за Kubernetes, че е Docker, но всъщност, че е върху Docker, но всъщност има доста алтернативи. Като най-популярната тази година е Containerd. Containerd е новото нещо, което отново е имплементирано от фондацията, която поддържа Docker, но разликата е, че е направено да е още по-lightweight от Docker и е специално пригодено да работи с Kubernetes. Така че силно е вероятно cloud индустрията да се преориентира да смени Docker с Containerd. Хубавите неща на Kubernetes е self-healing. Това означава, че ако падне нод, той сам ще се оправи и ще продължи да работи безпроблемно. Също, ако падне под, ако падне сървър, ще обясня по-късно какво е подове сървъри. И има автоматичен rollback. Ако стигнем до там, ще ви покажа един rollback на нашия application. Както казах, Kubernetes не компилира и билдва вашия код. Не е реална оркестракция. Той разчита на контейнери, за да се случи. И не е strictly dependent на някакви езици, както говорихме. Това също някои от нещата ги препокрихме. Kubernetes добавя функционалности на Docker също. Управлява Docker host файла и Kubernetes на реплейс или по-скоро е конкуренция на Docker Swarm. Същите функционалности, които предоставя Docker Swarm, ги предоставя и Kubernetes. Docker Swarm е използвано и за начало на Docker в Amazon, но също Amazon вече предоставят възможности за работа с Kubernetes. Мисля, че от тази година. Доста нова. Така, малко за Kubernetes, да добиете DevOps представа преди да продължим. Kubernetes за вас е един облак, в който се случват някакви неща. Особено за Java девелоперите. На Java девелоперите най-важните неща е да знае как да деплойне на него, как да оправи нещо и как да нещо, ако се е щупило, как да ролбекне. Но това са по-скоро информативно за вас как е структуриран Kubernetes-а. Kubernetes е структуриран като се разделя на два варианта. Master нодове и Worker нодове. Като за по-малките клъстъри се използва само един Master нод. Не е необходимо от много Master нодове. И Master нодовете в известен смисъл контролират и управляват Docker хоста, както и Kubernetes-а. Грижат се за workerите, грижат се за подовете, за юзър подовете, грижат се за деплойването,
за вершенинга, за всякакви неща, докато workerите, в тях се съдържат живите единици, които са реално подовете, сервисите. Няма да отиваме надълбоко на всеки един от тях, в мастер нодовете какво се съдържа. Но ще продължим нататък, защото това е Java лекция и тук ни интересува главно за Java Developer информацията, която ви трябва, за да започнете от утре да работите с Kubernetes, ако желаете. Така, това вече наш Java Developer те ни интересува. Това са различните workload-ове, които предоставя Kubernetes, като най-малката единица, която се деплойва, е под. Това е най-малката единица в Kubernetes, която можете да деплойнете. Като пода, интересното при нея е, нали, че всъщност пода е съвкупност от контейнери. Тоест дори най-малката единица в Kubernetes е съвкупност от контейнери. Тоест не е един докер имидж да се билдва и това да е пода, а вие имате възможност да билднете множество докер имиджи в един под. Това защо е имплементирано? Това е имплементирано с цел, когато пишете вашия microservice, който е, надявам се, бизнес-ориентед, т.е. извършва някаква бизнес-функционалност, на вас в повечето случаи ви трябва помощни микросервисчета, като най-известното е, възможно е да ви трябва SQL proxy, възможно е да ви трябва нещо lightweight, което ви е необходимо, но нали, не е препоръчително да го слагате към главния контейнер, да слагате тази логика, защото тя не ви е необходима, тя не ви носи стойност на бизнеса. Затова бихте си използвали други контейнери, които служат тази работа. Когато създавате много контейнери, не съм дал такъв пример, но когато създавате много контейнери в един под, те се достъпват по localhost. За тях всичко е localhost достъпно. Просто си отказвате на кой порт да се комуникират, се комуникират по localhost. Най-известният пример, както казах, е Cloud SQL Proxy, примерно. Това е за подовете. Въпреки, че най-малката деплойва единица, не е препоръчително да деплойвате подове, особено ако работите, нали, на продъкшн. За тестови цели естествено няма проблеми, но това, което се деплойва на продъкшн, е deployment файл. Реално. Това е описанието на какво да се случва с подовете, как да се дигат и как да се работи с тях. Като важното е, че deployment файловете се грижи да поддържа, ако един под падне, той би го съживил, в зависимост от това колко реплики са зададени в deployment файла, и би се грижил и би правил каквото е възможно, каквото зависи от него, да поддържа живи подовете. Това ще го покажем по-късно. Естествено, както всяко нещо, не трябва конфигурации където да ги сторваме. Това са конфиг маповете, са просто key value-та, покажем в примера. И имаме също така секрети, разбира се, сервисите. Deployment файла дава възможност да дигнете, например, 10 реплики. Това става просто с промяна на един ред. Колкото си искате реплики на вашия application, скелват се веднага, работят, той поддържа 10 реплики. Това, което е трудното на други места, нали, в други environment и orchestration, да постигнете тези 10 реплики, да има load balancer пред тях, който да контролира трафика, който отива при тези реплики и да ви служи реално той да ви е достъпа до всички тези реплики. Вие не искате директно да се обръщате към реплика 5. Това не би ви било необходимо, няма и причина да го правите. Точно затова използвате сервисите. Като сервисите са на три нива, ще отида по-детайлно в тях, когато стигна до тях. Нали, това трите нива са в зависимост от колко секюрното. Дали сервисът да е достъпен само вътре в мрежата, дали да е достъпен през само едно IP или дали да е достъпен до целия свят, например. Ингресът се използва в cloud провайдерите, за да ви даде възможност да резолвате някакви домейни, да резолвате някакви IP-та. Тоест, той използва сервиси, за да даде външен достъп на Kubernetes. И естествено имаме волюми, за които няма да разглеждаме на тази лекция, които има различни видове волюми, има persistence волюми, има волюми, които са от cloud storage и всякакви видове волюми предоставя Kubernetes. Така, това ми беше моята презентация. И сега ще продължим към демото, да ви покажа какво всъщност е Kubernetes.
Така, всъщност, за да се инсталирате, както ви казах, ви трябва мини-куб. Повечето от нещата, всъщност всички неща се случват през... Дай да го дигна това. През command line-а. Mini-куб е приложението, което най-най-лесно може да се инсталирате докър локално. Ако ще го правите на клъстър, ще ви трябва малко по-deep knowledge за как да го конфигурирате. Това е Kubernetes. Това е UI на Kubernetes. За да застъпите UI на Kubernetes, след като сте написали mini-куб start, след това единственото, което ви трябва е Dashboard URL. Това е URL-а на Kubernetes. Тук може да видите всички неща, за които говорихме. Всички workload-ове, подове, service, ingress, config map, secrets, всичко, което ви е необходимо. В момента аз съм си изчистил нещата, не съм качвал нищо, така е дефолтно Kubernetes-а. С малко ще се качим нашия Fuibar application, ако нещо не фелне. И ще покажем примера как да достъпваме фу и той да извиква бар. А, май по-добре така става. За малко те, ако ги увеличим. Така по-добре ли? Добре. Така. Връщаме се обратно на нашия код. Както казахме, всеки от сервисите се деплойва independently. Използва се в случая. Аз просто съм създал една папка deployment и всичко необходимо за да се деплойна. Нека започнем с по-сложния сервис. Всичко необходимо за да деплойна нашия for сервис е в този deployment. Така. В него имаме deployment YAML, което ви казах, че е препоръчителният вариант да работите с подове. Дори и локално да сте, винаги се започнете така, защото много лесно ще преминете и към другите environment-и. Отгоре е описателната част, коя версия използваме, API версия. Kubernetes предоставя много API версии, REST API-та. Какъв вид да е, в случая искаме да е deployment. Как да се казва deployment-а. Колко реплики искаме. Тук съм дал пример с две реплики. Т.е. ще вдигнем два пода на нашите контейнери. Контейнера в случая, както виждате, е само един. Matching label на селектор. Селектора е нещото, което служи помежду си различните конфигурации да се търсят. Т.е. ние бихме го използвали в сервиса, за да откриваме нашите подове. И контейнерите, в случая сме създали само един контейнер, който се казва TechTalk Full. И използвам нашия имидж от репото Didodim Full. Използваме тази вече версия, можем да използваме. Основното тук е, че ако деплойнете два пъти подред deployment YAML-ът, ако го аплайнете два пъти подред с една и съща версия, абсолютно нищо няма да случи втория път. Всичко ще мине, ще ви е зелено, но няма да се рестартират подовете. За да рестартирате подовете, трябва да използвате различни версии. Тоест, най-популярното full 2. latest няма да ви върши работа, защото latest, колкото пъти да се апдейтва, нищо няма да промени на Kubernetes. Ще промени единствено и само, ако някой под умре и трябва да зареди нов под. Само тогава. Тук задаваме кои портове да са достъпни за дадения сервис. Дадения сервис, но те са достъпни само вътрешно, в неговото вътрешно IP. И тук съм дал един пример прост, как да се заредите от даден config map, да се вземете конфигурацията. Тоест, нашия config map, както ви показах в application YAML-то. На нас не трябва информация за bar URL-а. За да се го взема този bar URL, аз ще се го взема от config map-а на Kubernetes. Който, естествено, съм го задал тук, какъв да е config map-а. Config map-а кайде да му е config map и датата е key value. Тук може да спишете да си изброяте колкото искате key value-то.
Това е за deployment и за config map-а. Отиваме към сервис. Сервиса е, както обясних, това не е живата единица, не е нещо, което върши някаква работа, не е подовете. Това просто единствено търси на базата на селектор подове, на които да им форвардне порта, както виждате тук. От порт 8080, нашия сервис ще отговаря на 80, стандартния порт за HTTP и ще е достъпен чрез, ще се резолва чрез techtalk-foo. Типа му е Notepad. Както казах, има три нода. Сервисите имат три типа. Първият тип е Cluster IP. Това е най-ниския левел на сервиса. Това означава, че в Kubernetes-а вътре сервиса ще е достъпен само единствено чрез вътрешно. Тоест вътре, ако искате да си го използвате само. Ако исках този full да не е достъпен отвънка, този application, би го сложил Cluster IP. Ако в момента искаме да е достъпен, Node port означава, че Kubernetes-а като един облак се представя на дадено IP. И на това IP искаме нашия сервис да е достъпен на това IP на някакъв рандом порт. После ще ви покажа как може да вземете този рандом порт. Вие не го знаете тук, защото не ви интересува. Вие може да го вземете през command line-а винаги. И последния вид е load balancer, което в повечето случаи се използва в клауда. Локално много трудно ще го се тъпнете. Където би ви предоставило допълнително IP. Специално за този сервис. Така. Сега, както виждате, версията е, ще изтеглим тази версия, но първо ще ви покажа целият скрипт, който съм се написал, който е много лесен. Който какво прави? Билдва нашия сервис. Clean build. Билдва сервиса, т.е. прави джарка. След това билдва докер имиджа. Тук вече имаме докер имидж. Пушваме двата докер имиджа към официалното репо. Ако няма зададено никакво друго репо тук, очевидно е към официалното. И аплайдваме. Kube Control е клиента на Kubernetes. Чрез него, чрез писането на команди, може да аплайвате, да делитвате всякакви, главно чрез YAML-ата, поддържа и JSON-и. Kube Control, Apply, цялата папка съм задал тук, цялата папка да поема, точно, т.е. всички тези неща. Ако няма промени, те ще се промени, ако няма промени, нищо няма да се случи. Няма да се промени YAML-ата, абсолютно нищо. Ако има някакви промени, ще започна да се върши работа. Тоест, това е абсолютно минимума, който ни трябва за подкарването. И сега да видим дали ще тръгне. Ще отнеме малко време. Може би докато отнема време да разгледаме и бар проекта. Няма смисъл да го чакаме. Може да видим дали е фейлнало нещо. Така, за бар проекта всичко е абсолютно същото. Обаче за бар проекта сме решили, че искаме само една реплика. Не са ни необходими две. Също така, сервисът е абсолютно същия, после се казва TechTalk Bar. Портовете са абсолютно същите, всичко е същото. Също сме го използвали, въпреки че можем да не го използваме, защото реално няма ни трябва, ние ще използваме фото. Но за този пример сме го използвали. А се връщаме тук. Май не са фелнали нещата. Както виждате. Тук, където виждате, това е самия пуш. При пуша, леерите, това са различните леери. Всеки леер съответства на един ред от тук. И накрая се правят общи леери за това. И накрая се тагват нещата. Тоест, сега ако отида на официалния хъб, ще видя, че си имам latest версията и 1.02. В официалния хъб публичните няма ограничения за публичните, можете да имате само едно private обаче. Иначе се плаща. Сега в момента съм ги пушнал и съм ги деплойнал. Ако всичко е успешно, съм ги деплойнал на този кластър. Да, всичко е успешно. Тук в overview-то ви дава информация колко са running. Както виждате, два пода running имаме. Един deployment е пуснат. Отиваме в deployment-а.
и виждаме какво се е случило. Виждаме, че реплика set, това не го споменах, реплика set е, също така може да се деплойвате отделно директно реплика сетове, не е проблем, но е пак и препоръчително през deployment YAML-то да го правите, което всъщност е реплика YAML-то, което представих. Като влизаме в реплика сета, виждаме, че имаме два пода ръннати. Магически, без ние да сме писали, да сме конфигурали нещо, да сме правили. Единственото, което направихме е deployment YAML-то. Тези два пода, виждате какви са сложни, някакви рандом числа, т.е. много трудно бихте ги достъпили. Затова имаме сервис, надявам се да имаме, който сервис може да видите, че използва точно тези два пода, защото такъв селектор сме задали. Сега, на тая презентация, може да убием единия, просто да видите, че се регенерира, надявам се. Ето той веднага започна дори да се регенерира, докато виждате как единия Terminate Error, не знам дали някой го видя, единия умря, но веднага, когато започна процеса на делитване, в същия момент започна да се създава новия. И най-интересното е, нали, най-интересното е, когато апдейтвате версия, примерно искате да отидете от 1.02 на 1.03 и задължително в Kubernetes се работи с минимум две реплики, защото иначе бихте използвали Kubernetes. Нали? Това е ясно. Когато имате две реплики, по ролинг механизъм започва да апдейтва. Започва да апдейтва първата и докато health чека на първата не каже ОК, не би продължил на втората. В крайния случай ще опита колкото пъти му зададете и ще фейлне, но ще фейлне само един под. Другия под ще ви остане жив. След това може да направите rollback, ако искате, ако тази версия е щупена. Това е един от най-хубавите фичери на Kubernetes. On the fly ви идва rolling update на версиите. Така, следващото, както виждате, това се регенерира. Сега ще отидем на бара и ще го тук е подобно. Както виждате, от различни скриптове се деплойват. Не е необходимо единия да чака другия. Така, през това време в момента чакаме, просто малко трябва да изчакаме. Най-бавното нещо реално е пушването към репозиторито, защото е външно за нашата система. Вече се плайнаха. Готово. Би трябвало да е. Да започнат да се дигат. Ето го и нашия бар, който се резолва чрез нашия сервис на бар. Както виждате. И сега може да направим нашия тест. Нашото flow да изпрати към бар. Това става. Сега, както ви казах, искаме да разберем кой сервис, на кой порт сме експознали. Затова пишем и куб сервис. И се надяваме да работи. Така, това е порта, на който се е използвал порт 80 на сервис full. Взимаме си го. Примерно Postman може да ползваме най-простото. И тук, както виждате, с нощ съм тествал с подобно. Просто подменям. IP-то би трябвало да е същото, защото това е дефолтното за миникуб. Само порта е различен. Единственото, което изпращаме е full 1. Надявам се да стане нещо. И както виждате, за ID 1 взехме всички барове. Тоест, направихме конекция към бар сервиса. За да ви го покажа, че няма трикове, ще с
Кубител не е дефолт на, не е дефолт на команда, трябва да се инсталирате допълнително. Чакай да дигна терминала. Която дава възможност на базата отново на селектори да изберете на кои да, да следите логовете. Много, много полезна за локална работа. Както виждате, в момента ще следим на TechTalk bar сервиса и на, двата, на двете ни реплики TechTalk full. Екзекютвам. И това са логовете. За TechTalk bar е това. Лога, който взима баровете, както виждате, беше написано в сервиса. И за футо е долния, който му, му трябваше бар, за да може да изпрати full респонса. И това е демото. Не знам колко време имаме. Има ли време още? Идеално. Добре, някакви въпроси? Извинявай, какво? В, в Кубернетиса, в сервиса тук. В, за това ли говориш? Така, този порт 80 е експознат за сервиса, който се казва TechTalk Full, който е само за вътрешна употреба. Тоест, ако дам в Services, виждаш тук, че това са internal endpoint. Единственото external е, че съм отдал на IP-то, на, на нода, на нода IP-то, някакъв рандом порт да се генерира, на който да е достъпен. Затова го достъпвам от този порт. Тоест на мен този TechTalk bar 80 не ми е достъпен. Но кой го достъпва? Достъпва го FO. FO сервиса си го достъпва на порт 80. Как отидете в... не в бара, в FO. Ето, виждаш тук, че URL-то няма никъде порт, т.е. то си е дефолтния. За да го експознете, за да го експознете, ви трябва типа да не е в сервиса. Типа да е load balancer, което би, би, ви, душ, би, би ви дало IP с порт 80. Но това е в cloud environment. В Kubernetes, в Amazon. Друг вариант също е да използвате ingress, който, който ползва сервисите. Там директно бихте му асайнали subdomain. Реално. Локално Minikube работи само по този начин. Аз поне не се сещам за друг начин. Някакви други въпроси? Точно това е, че не, не пише на диска. Това се грижи докера. Докера, когато, го, когато пуснеш докера, което е на конзол аутпута, това е всъщност и лога. Кубернетис си чете този конзол аутпут. Това е най-простия пример. Тогава трябва да направиш допълнителен solution като цяло. Трябва да, да използваш примерно кебана, да използваш локстаж, да ги събереш и така нататък. Ако искаш да правиш някакво по, по-сложно, но аз не бих препоръчал да го правиш, защото ако е в клауда, ако е в клауда и ако използваш на Google Cloud логовете, ти просто можеш да си дадеш отново всичко да се принти на едно и също място, но можеш да се подадеш по какви критерии да търсиш. И би било много по-лесно и много по-удобно. Просто трябва да промениш XML-а на Log4j или нещо такова, да си го напахнеш както си искаш. И, идеята е, че Kubernetes и Google Cloud се грижат за целия логинг. Ако, ако не искаш нещо с къстъм, можеш да го използваш техния и би те свършил достатъчно работа да провериш каквото си пожелаеш.
Естествено, да. Можеш с Elasticsearch, най-популярното също можеш да го направиш. Моля? Ми зависи какво, ти, какво ви трябва. Реално, ако не е... Ясно. Ми аз бих ги сторвал, примерно, в... не знам, това, което ми идва на идеята е в Elasticsearch, да не е в файлове. От файловете после по-трудно би ги чел и би ги търсил. Това е моето предложение. Реално, може да се отделен, пак ще се отделя на различни секции там в Elasticsearch, но... Някакви други въпроси? Аутоскейлинга? Ами, всъщност това е аутоскейлинга, което използваме. Това е най-простото. Избираме се колко реплики искаме да са живи постоянно. И, те, и Kubernetes изцяло се грижи отзад за броя реплики, които искаме. И след това със сервиси ги достъпваме. Вече по-специфично как е реализирано, какво имаш предвид. А, това ли имаш предвид? Да, това може да се направи, но не съм го подготвил в момента. Даваш му максимум доколко трябва да стигне. Доколко му трябва да стигне. И при какви критерии, като в повечето случаи то гледа memory usage, т.е. Не съм сигурен дали е имплементирано все още за CPU usage. Главно Kubernetes работи с мониторва memory usage, което нали, не винаги би ти свършил работа, в някакъв случай ти трябва CPU. Други въпроси? Ако има още време, има ли? Супер, добре, значи ще покажем ролбека, което е интересно. Та за ролбека ще подготвим. Избираме си един от конекторите, нека да е full и деплойваме нещо, което не е валидно. Което, виждате, нали? Което е версия 2.0.2. И си го деплойваме. Първо, не, то не е пушнато, просто го деплойваме. Това е счупен имидж. Това е... Тоест, той имиджа не съществува, дори не е счупен. Това е най-симпъл варианта. Пуша е фейлнал, имиджа не съществува. Тоест, със сигурност ще фейлнем. Ще е фул. Така, някой може ли да... Знае ли какво ще се случи сега? Ще остане старата версия, деплоймента ще е изгърмял. Точно така. Както виждате, деплоймента е изгърмял. Нали? Щупено е, но Kubernetes се е усетил и не е започнал да редеплойва нищо. Тоест тук ендпоинта би трябвало ще се работи, както виждате. Имаме щупена реплика, но старите реплики се стоят. Това е най-простият пример, който с rollback се решава много лесно. Естествено, може да имаме по-сложен пример, в който първото започва, първия под започва да се деплойва, но хелчека започва по някаква причина да фейлва. Хиляди може да са причините. Забравих да спомена, че по дефолт хелчека е наклонената черта. В момента не сме се написали специфичен хелчек, но ако сме написали примерно специфичен хелчек от рода на жива линия, базата, кавката, респондвали и всякакви такива хелчекове, има голям шанс да фейлне. И когато фейлне, то ще пробва няколко пъти, не знам колко пъти е настроено по дефолт, но може да се конфигурира. И ако и това фейлне, тогава пода ще е даун, този под. Ще остане с един под. Затова има rollback механизми, които не се описват в deployment YAML-ето, защото rollback механизмите работят точно върху deployment YAML-ето. Тоест те ревъртват стейта на deployment YAML файла. Сега да се го... Rollout се нарича, undo, deployment,
Това е командата за връщане, за ролбекване. Казани, че е ролбекнало. И вече сме хепи. Тоест можем сервиса да не е, кубернетиса да не е изпочупен и да отидем на друга среда и да си решим проблема. Това естествено може автоматично да се случва, примерно ако кубернетиса деплоймент е фейл, да го провериш, да ролбекнеш след определен брой типове. Общо, това е презентацията. Ако няма повече въпроси. Кажи. Да, значи в нашия екип Kubernetes го използваме чрез Jenkins, т.е. в Jenkins, чрез pipeline, чрез един pipeline на мастър бранча, сме задали всички environment, на които автоматично да се деплойва след минаването на различен тип тестове. Имаме сервис, систем тестове, имаме всякакъв вид. Идеята е, целим се всичко да минава автоматично, естествено в момента напрот не е толкова матюр екипа и напрот не деплойваме автоматично, но останалите environment като integer и dev и testing се деплойват автоматично. Относно подовете, точно това, което използваме е много удобно, за да достъпим някакъв ресурс, който е отделно от Kubernetes, като например MySQL е отделно от Kubernetes, но пак е в Google Cloud. Не трябва Cloud SQL Proxy, което е едно малко library, което не го качваме в нашия application, защото нашия application искаме да работи само с Cloud SQL Proxy, искаме и винаги да си работи с всякакви MySQL, ако добавяме като друг контейнер в дадения под. Това е за този пример. Използваме. И това е общо взето към нашата. Ами, не. Докер... С Kubernetes може за integration тестове, но няма да ти са в един под, защото не е добра практика. Добрата практика е пода да е колкото се може повече lightweight, за да имаш повече манипулации да можеш справят върху него. Защото ако накачулиш в него, ако сложиш в него кавката, ако сложиш в него моковете ти, ако сложиш всичко в него, ти след това няма да го контролираш този под. Трябва да се връзваш директно към него през localhost. И Kubernetes също няма може да го контролира, защото той по-малко от пода не контролира. Това тя най-малката деплоева единица. Затова препоръката е да се използват различни подове. Тоест, ако използваш Docker Compose, което се използва за Docker Swarm, ако използваш Docker Compose, за да го минеш, това всъщност всяко едно от тези, които избереш, ще са различни подове. Това е. Други въпроси? Ако няма, това е. Благодаря. Надявам се да ви е било интересно.